Ами ако това е последния път, в който виждаме биткоин по 30 000 долара. Напишете в чата, Илиан Делчев казва да усиля микрофона. Трябва ли да усилям микрофона или не? Напишете в чата. Защото един човек като каже, това не означава, че е прав. Може на него като усиля, на него да му е добре, на вас да не ви е добре. Така, да. Ами ако биткоин, това е последния път, в който го виждаме по 30 000 долара. Защото не знам дали това беше последния път, в който сме го виждали по 30 000 долара. Наистина не знам, няма как да знам. Обаче това нещо искам да кажа. Аз съм лично на силно мнение, че ей тук видяхме за последния път биткоина по 4 000 долара, на 3000 и нещо. Нали? През целия, значи биткоин не е падал по 2000 долара, ще мина на седмична графика. Биткоина не е падал под 2000 долара. Ей тук последно е този дип. Виждате ли го е тук? Това е последния път, в който той е паднал под 2000 долара. От тогава до днес има 211 седмици. Значи представете си някой, дето ей тук не е купил биткоин и си е казал, няма че ще купя следващия път, като падне на 2000 долара. И в момента е 200 седмици по-късно, цената се е вдигнала 20 пъти и този човек си още чака да купи. Ей тук пък е бил последния път, когато биткоина е бил 200 долара. Никога след това не бива 200 долара. Никога. Виждате графиката. Тук е бил последния път, когато биткоина е бил 75 долара, под 100 долара. Нали? Защото след това и тук не спада до 100, не пада до 100, не пада до 100, не пада до 100. Сега има шанс, не знам дали ще е така, има шанс това да е последния път, нали, графиката тук да тръгне там нагоре, да стигне примерно 300к, да ударим bear market и след което пак нагоре. И никога повече да не видим биткоин по 30к. Дали стане така или не, не знам, не знам, не знам, не знам, нямам как стана топка, не знам. Но въпросът е, че наистина има шанс това да беше, да написахме тук що историята без да го знаем. Нали? Защото нямаме кристална топка, затова без да го знаем. Че това е последния път, в който сме видяли биткоин по 30к. Сега, утре, буквално днеска може да дипне до по 30к. Ние сме на 1000 долара отгоре, защото нищо не е. Буквално нищо не е. Да, но може, може и наистина да се случва в момента, просто не знаем. Добре, ще усиля съвсем малко микрофона. Така, усили го съвсем малко. Така, сега. И тук, нали, този говори за Фибоначчето. Значи за Фибоначчето, ако се сещате, ело тук идеята е, че... Да, всъщност той ги е начертал нещата, някакво да аз да ги черта или не знам с какво. Идеята е, че на Фибоначчето, това, което виждаме на тая картинка, коментирах съм 100 000 пъти, затова много набързо, е от тук от върха, като теглим Фибоначчето нагоре, 1.6, 1.8, дипваме до там, продължаваме нагоре. След което от тук теглим надясно, 1.6, 1.8, дипваме до него, най-вероятно продължаваме нагоре. И това нещо се повтаря от 2013 насам.